Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't да. exactly know we're Трябваше да се coming, срещнем с so кентаврите. it's less of a meeting, С more Кентавъра, of a Кентавър, surprise, Ставри дори. I suppose. Ето ги кентаврите и техни предводител Ставри. От една песничка, нали? Ако се сещате, приятели. Здравейте, приятели! Здравейте и добре дошли отново в поредния епизод с приключението ни в играта Hogwarts Legacy, заедно с мен Scavenger, разбира се. Предварително искам да ви се извиня за последния епизод, в който не се получиха чисто визуално нещата много добре, предполагам. Прегледах епизода, нямаше какво да направя, написал съм го и в коментар. Ако имах възможност да изиграя трайла от начало, щях да го направя само заради вас, разбира се. Но за съжаление седят по този начин нещата. Не знам дали моята машина ме предава или аз не правя нещо както трябва, но както и да е. Днес ще поиграем отново, ще видим какво може да изпълним и да свършим. Нямам план днес. Моят план днес е да се забавлявам, да поразцъкам малко, да изпълня някоя друга странична мисийка, основна, каквото и да е. Затова съм и в забранената гора. Ето тук долу Попи ме чака. Да видим какво ще правим с тези сниджити. I can do this. They will want to help. Айде, я да видим. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't да. exactly know we're Трябваше да се coming, срещнем с so кентаврите. it's less of a meeting, С Кентавъра, more of a Кентавър, surprise, Ставри дори. I suppose. Те ще разберат, няма да им хареса. Ще разберат. Once we tell them about the snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Да, кентаврите много добре могат да разпознаят кой е с добри и с лоши намерения. Предполагам, Ярвин. Те са известни с това, че са мъдри или не знаят повече, отколкото самите нас. Все пак са магически същества, така че първото. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? Не се It's nothing, truly. Кажи да, Попи, хайде. We've no secrets to hide. That's right. Нямаме тайни We'll един от simply друг. be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. Не ми звучи We'll много meet with them, убедително. tell them about the snidgets, and I'm sure to all be fun. Фа. И няма. Ето ги идват май. Нещо се случва. Ето ги кентаврите и техни предводител Ставри. От една песничка, нали? Ако се сещате, приятели. Найс, окей. Обградиха ни. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Директно ще ни разстрелят ли? Айде, Скавенджере. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. It is not the way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Да, добре. Слушайте по-стария. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. Три глави ли? Откъде има три глави? Бих предположил за две, но третата. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the snidgets before the poachers do. Да, помни ни. Could it be? Възможно ли е? Хайде, Доране. In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone.
retrieve it, and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. Добре. Така, ще трябва да търсим Moonstone. Аз доста посъбрах, но ще търсим специален. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight? Разбира се. To a moonstone? What do moonstones have to do with snitches? Аз не знам. Why was he so certain about where we could find one? Вярвам му, кентаврите си знаят работата. Той беше доста кучен. Мунстончето не е ли комънче? Не. Казвам, че му вярваме. Щом човека ни каза така да Кентавъра. I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. Да. It is a shame how quickly he left. What was his name? Доран, да. Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. О, боже, пак няма да изиграем тази мисия веднага, нали? I'll let you know what I find. Добре, Попи. Хайде върви да търсиш библиотеката. Като я гледам как си седи в гората. Простете. I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeyt. Съжаляваш, че съм пребил троля. Ама иначе те ще я пребия нас. Това от първите епизоди, приятели, ако сещате в Хогсмийт, когато ни нападнаха. Там бяха с една друга приятелка, с която се позбихме. Изглежда, че няма в момента да свършим тази мисия с Попи, но съм сигурен, че още на следващия ден ще го направим. За това ще отворя отново квестбукчето и я да видим. Отвориха ми се няколко пак странични. Себастиан, като една от основните също да се срещнем с Себастиан. Този Себастиан много често взе да участва в основната и в страничната линия на играта, което на мен, честно казвам, ми допада, защото историята е, особено неговата с сестра му, е много интересна, но пък имаме и да се срещнем с Нати, с която последния път видяхте, оправдаваше се пред майка си, която я наказа дори да не излиза от замъка. Но явно вече се измъкна. Ето вижте, пратила ми е Сола, че иска да говори с нас, без майка и да знаем, някъде до Хогсмийт. Добре. Има да говорим и с Себастиан, който пък е планирал как. Я да видим. Себастиан has a plan to talk to Anne without Solomon knowing and wants me to meet outside the hamlet. Трябва да се върнем в Фелдкрофт. Това е доста далечко. Смятам, че Хогсмийт е по-бързо, така че ще изигравам малко от тези странично основни мисии. И ако остане време, ще се върнем ето тук, за да играем отново с Себастиан. Така ще го подредим всъщност, да. Добре, отиваме да се видим с Нати в Хогсмийт. Ще се видим там. Are you ready to put an end to Harlow? Дали съм готов да сложим край на Харуоу? Нати, за какво става въпрос? Кажи ми. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Добре. Ще говорим очевидно с трима приятели на старото семейство, на което за съжаление убиха бащата. Ние спасихме момчето, ако си спомняте от малко по-предишните епизоди. Заедно с Нати също изиграхме тук в играта. Я да видим къде мога да ги намеря. Какво се надявам да открия? Не. Директно отиваме и ще говорим с мистер Бикълс Френдс, с приятелите на господин Бикъл. Както шеговито го наричам господин Пикъл. Мир на краставичките му. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Добре. Както кажеш, Нати. Hopefully by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Да, ако майка ти те пусне. Ние нямаме такива проблеми, защото нямаме майка нито баща. Всъщност това е малко тъжно. Или поне не съм видял в играта да имаме такива. Добре, нека да отворя картата за секунда, приятели.
за да видим къде са тези хора, с които трябва да говорим. О, изглежда, че са в Хогсмийт. Това би било добре. Да, наистина. Ето, че има. Дори са в трите метли. Много готино. Знаете обаче, не може да летим. За съжаление в Хогсмийт, което според мен е доста ограничаващо ограничение. Нищо това не ни пречи. Аз ще се позатичам. Тъкмо ще разгледате украсата, приятели. Виждате, зима е. Има украсени елхи, свещи, панделки, вързулки, заврантулки. Какво да се прави? Окей. Виждам, че тук е един от най-близките ми маркери. Здрасти, Сирона. Откъде ме видя? По дяволите. Както иде? Mrs. Rabe should be nearby. Да, къде е госпожа Рейп? Дейзи Рейп. Б. Простете, не произнасям Б добре, очевидно. Дейзи Рейп Б. Не Рейп. Това е съвсем друга дума на английски, приятели. Може би знаете какво означава. Ето е госпожата. О, Иско, какво направих? Дейзи? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts. Wow, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up until I came home one night and found my husband gone and a note affixed to my door with a knife. Wow. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give. And my dearest Isco is paying the price. Ужас. Дори и мъжът ти е отвлечен също от хората на Харуоу, които се опитват да измъкнат нещо от Гринготс. Тя е пазач в Гринготс. Мъже е развалител на проклятие, който също работи към Гринготс. Знаете, това е банката на магьосниците, но тя се управлява всъщност от не от елфите, простете, от гоблините. Както и да е. Добре. Това, което ми трябваше всъщност, благодаря ти. Всъщност, виждате, много избори имаме какво да я питаме, да научим малко повече от историята, но аз няма да ви бавя този епизод, така че... Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Супер, дай ми Please don't put бележката. yourself in danger. Така, събираме доказателства, взехме и бележката, виждате, тази бележка е била закачена на вратата и с нож. Заплашвате я, надяваме се да преосмислите това да работите с нас, иначе бънжът ти ще пострада. Накратко, няма да го превеждам, схванахме от контекста. Да. Не се притесняй, Дейзи. Така, нека да отидем да намерим още двамата приятели на господин Бикълс. I should check that. Please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. Взех го. Я да видим Отто Дибъл. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, Какво? sir. С кое да ме заинтересуваш? I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? Да, знам ги. All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. Едва ли you-know-who е дошъл точно. Offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. Then when I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been,
secretly engaged these past 6 months. Wow. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? Как пък са го изнудвали него само? So quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Вижте пък как се измъчвали това момче, по-скоро изнудвали. Разбрали се за връзката му с дъщерята на шефа и се го натиснали, когато те идват в магазина и си крадат, той да си мълчи и да им покрива разликата. Това е ужасно, но пък какъв страхливец трябва да си, за да не поемеш отговорност и да не застанеш и да се справиш като мъж, не знам, но ето виждате отново алтернативните начини, по които може да си говорим с него, но на мен това ми стига като доказателство, така че... Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Може да унищожим писмото, ако го намерим, добре. Благодаря ти, Отто. Where was I? We're on the right track. Така. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Разбира се, следваме долу в картата, къде е третия приятел на Бикълс, за да съберем достатъчно доказателства да се срещнем отново с Натни и да видим дали ще може да спрем един от съюзниците на Рукулт, Харуоу. Agabus Filbert must be around here somewhere. Ето го. Здрасти. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. Това е добре. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Страхливец отново. Трябваше да говорите. Не, нека да му кажем, че те е трябвало да говори. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Страхливец. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? No. I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Добре, събрахме всичко. Harlow does not like people talking, as you already know. Така е, знаем. Но ще го спрем. Натни къде е в началото на селото на 175 метра, добре. Последният човечец тук е бил също... къде скачаш надолу? Скавенджере, давай. Последният човек е бил тормозен в дома му дори, бил е замръзнен с Партификус Тоталус от хората на Харуоу. И от него е било откраднат подаръкът, което всъщност е била позлатената версия на поебите, което жена му е писала. За съжаление, тя също се е споминала, но не виждам причина тогава, след като няма какво да губи. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Какво? Натия няма. Приятели. Усещате ли на къде отиват нещата? Ще отида до другата кръчма, за да я видя. Свидите се от пътя ми магьосници.
На мен ми намирисва на нещо, като моят приятел от училище беше отвлечен по дяволите от хората на Харуоу. Дано не съм прав, но обикновено съм прав, така че... Къде отиваме по дяволите? Къде ме води това? Нати трябва да е тук някъде. Нати on ice wand. А, пръчката й! Това е нейната пръчка. Не може. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Добре, използвам Ревелио. И да видим на къде е отведена. Ето виждам следите тук. Отведена е отзад в кръчмата. Ще се бием ли в кръчмата, приятели? Nosy little students get what's coming to them. Така ли? А? Сега ще видиш ти. Изглежда, че са излезли от тук. Свили се наляво. Виждам следите. Охо, а ето тук е. Ще влезем в скривалището на шлайндерите и ще ги разпърчедосам. Хайде, нека да влезем додолу. Това е просто мазето на кръчмата. Естествено, че има път напред, приятелю. Просто трябва да го разгадаем. Така, ще трябва да издърпам тези две неща, така че... Къде е моето Акио? Предполагам, че това трябва да е това. Ще видим. А, така си знаех. Скрита врата. Трябва да я намерим бързо. Чувам я. Ще пообъря това мала, докато съм тук. Вау, ковчежите са супер. Трябва пък да се скрием, добре. Щом казвам, бе, приятел. Сякаш има някаква магия наоколо пусната. Дяволите, няма място в инвентара. Има екзекутиращ човечец. Така. Да, това са приятелите на Харуоу, изглежда. Ще се преборим с тях само след секунда. И да видим откъде може да се пуснем, отдолу. Добре. О, ще дойдем при тях. Шлайндър асасин. Добре. Има асасин, има това. Нас се ни бърка обаче. Мисията ни е да намерим нашата отвлечена приятелка, така че... Да видим, ако мога да го извикам насам. Идеално. Сега ще видите как се прави, приятели. Еби няма да видите как се прави, но ще видите битки. О, ще... Чак пък и протего. Ще има малко битка тук. Добре, мисля, че поизчистихме това. Нямам място в инвентара отново. Което, по принцип, не е готино. Супер. Ето там виждам още един. Директно с Ancient Magic мисля да му влеза. Да, не го ли свалих? Къде бягаше? Ела тук, момче. О, те идват още и още. Чакай минус един тук.
Confringo! Incendio! Expelliarmus! Incendio! Няма инсендио тук. Аз имам инсендио. Добре, свалихме още някой. Естествено, трябва да се освободи този инвентар. Чест, я вижте как изглежда това. Много е готино. Има нещо вътре. Холс, Лоялити, Даредара, Дулсибела. Това е жената на последния човек, който видяхме. Това е някоя от нейните поеми. Съжалявам. Да. Разбира се, малко по малко ще се опитаме да върнем предметите и хората на тези предмети. И хората на хората, които са били откраднати по дяволите. Още едно голямо ковчеже тук, супер. Дано да имам място. Да, легендари предмет. Да, ето от тук направо. Да, Нати, къде си? Къде си, Нати? Ето я. Намери ни. Да, една секунда. Значи трябва да говорим първо с господина. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. Влечени. How is she? Worried about you. Are you alright? I am alright. Thank you for coming. Няма, разбира се, това сме тук, These приятели. locks are cursed. And there's an anti-apparition jinx in the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Добре, трябва да открием пръчката. It's nearby. I can sense it. Много наблизо е. I'll find it. Разбрах, ще ти намерим пръчката, приятели. It must be blocked by something. Така, тук някъде трябва да е пръчката на този пич. Revelio. Аха, ето. Имаше скрито ковчеже. Даш само да го отворим. Правим. Ето е пръчката. Отиваме да му я върнем. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Добре, ще се дръпнем. Хайде, отключи се. Това ли беше? Добре. Хайде, върви да отвориш и на Нати. Страхотно, добре. А сега, ако успеем и тримата да се измъкнем, ще е страхотно. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. Чак пък I may be смелост. too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friend. Вау, как се Be prepared for маги a портир. fight. These Ashwinders must pay. Добре. Така, имаме optional find Toto Dibble's love letter или find a way out of the Ashwinders hideout. Ами, колкото и да търся, предполагам, че няма да намеря нещо повече. Горе имам също ковчеже. Ще се качи за секунда над и изчакайме. Ето! My darling Otto. Това основно е някакво писмо. Ще ви го оставя секунда да си го прочетете. Добре. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Трябваше да го унищожим. Но как? Не съм сигурен точно така, че още веднъж Ревелио, да не сме изпуснали нещо. И отиваме долу през шахтите. Ела Нати. Тук има едно ковчеже. Да видим пък каква битка ще ни чака. Едва ли ще дойдат в Хогсмийт да се бият. Би трябвало да не са толкова неблагоразумни, но... Добре. Отиваме да намерим офицер Сингър. Ще излезем от тук. Я да видим дали ще ни причакат, ще ни нападнат отпред, но още ми е интересно, ако се случи така. Ето е полицайката. Здрасти. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. The troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe.
Да, добре сме. Рут Сингър, нека да говорим с теб. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeyt residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Мисля, корумпирана, разбрана не. Да, нека да кажем това, властите почти нищо не са направили до сега. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Как се дърпа да не е подкупена и тя от тях? That's I. You may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. За нищо Нати. We shall speak soon. Естествено. Поне изпълнихме квеста. Но не ми харесва, че се получи така. Би трябвало веднага да ръшнем и да арестуваме лошите, както се казва. Ами, често казано, приятели, след като се случиха тези 2-3 неща, понеже времето ми е ограничено, real life stuff, както се казва, личния живот, пред този, как се портна някой тук. Имам и почта, имам и още задачи, които да изпълня, но се опитвам да направя епизодите малко по-къси, за да са ви по-интересни, за да не ви губя от времето и от търпението, пък и да проверя дали ще забива и този епизод. Виждате това ковчеже? Естествено ще го вземем следващия път. Тези пъзели също са интересни, трябва да ги разучим, но това ще бъде точно следващия епизод, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен, аз бях Scavenger, това беше Hogwarts Legacy. Ще се видим точно следващия път. До тогава, както винаги. Чао!